Отново сме заедно, уважаеми зрители, във втората част на предаването на Поглед Инфо с нашия гост Горан Симеонов, който да напомня отново, че е председател на Асоциацията на разузнавачите в България. А в първата част говорихме както за така наречения форум на НАТО в София, съответно оценка на решенията, т.е. на резолюцията, която беше гласувана тук в София. И сега бих искала да поговорим, тъй като тази среща в София в навечерието на подготовката и начина на организиране на един друг форум, който вече се нарича конференция в Швейцария, по настояване на Зеленски да се съберат колкото се може повече страни от целия свят, които да създадат единен фронт, както се казва, в печата в Съединените американски срещу Русия и да принудат приемането на така наречения мирен план на Зеленски. Как мислите, господин Симеонов, тази среща, за която толкова много настоява Зеленски, на която вече е известно, че президента Байден няма да присъства, Си Цзинпин няма да присъства, Лула от Бразилия също, т.е. нивото вече съвсем различно от това, което се очакваше. Провал ли ще бъде? Ще се взимат ли някакви такива решения, които пак ще бъдат в рамките на политически, но няма да имат никакъв задължителен характер? И каква е ползата от такива конференции? Значи, поначало тази инициатива, на нея са поканени 160 държави. Според Зеленски, организатор на цялото нещо, инициатор по-точно, организатори са швейцарците, 90 страни били потвърдили. А Швейцария казва 50. Оставам вие да го кажете, да видим колко въобще ще бъдат там. Това според мен ще се превърне в едно пиар мероприятие, в едно шоу, в което Зеленски, той си има и професия. Това нещо ще изиграе ролята на жертва на безогледната руска агресия, ще запознае присъстващите, ще повтори неговия план, мисля, че беше 12 точки или колко, който всъщност... 10 точки Зеленски, да, така да си ги е озаглавил. Да. Които всъщност самото отсъствие на другия участник в конфликта, на големите играчи световни, показва, че ясно показва, че то е обречено на, пак казвам, повече на пиар шоу, отколкото на някаква конференция с конкретни резултати и предложения към участниците, да, в конфликта. Да, и оценка на този план на Зеленски, де-факто. Няма да има нищо конкретно. Аз затова така мисля, че повече журналистическата гилдия шуми по въпрос. Да, ще участва в цялото това шоу. Руската страна неколкократно подчерта, че е нелегитимен президента, т.е. няма с кого да се преговаря. Още повече, че не е отменен закона, който да той прие. Да, че... забрана за забраната, да. Да. Другото нещо, което е, значи, руската страна ясно дава да се разбере, че при едни преговори, евентуални, основното ще бъде състоянието на бойното поле. Тоест, няма да отстъпи, да, нищо от това, нищо, което в момента... Нищо няма да отстъпи. Аз гледах една от неговите пресконференции. Той категорично демонстрира неприязан, обида от това, как и минските споразумения са били излагани да подпишат,
истанбулските споразумения и повече ми се струва, че там ще има, че ще има мир, ще има. Това две мнения няма. Войната не може да е безкрайна. Точно така. Всяка война завършва с преговори. И преговори ще има. Но ми се струва, че преговори на две страни, равноправни частници, не може и няма да има. Тоест, нещата отиват към капитулация, по моите оценки. А когато едната страна е капитулирала, преговорите имат съвсем друг характер от тези точки на Зеленски. И компромисите няма да бъдат в полза на Киев. Не. Няма да бъдат. Този път имам предвид и мобилизацията, която се създава в руското общество. С назначаването на Белоусов всъщност се слага... За министър на отбраната, за министър на отбраната се слага една стратегическа, въвежда една стратегическа визия за развитие на военно-промишления комплекс и въобще на армията в Русия, която минава на военни релси. Значи около 332 година има изследвания на институтите там към НАТО, че към 332 година НАТО ще бъде в състояние да воюва с Русия. На равна нога. Аз се надявам, че до тогава войната в Украина трябва да е приключила. Не, затова казвам, че подготовката, значи, на руското ръководство е с перспектива поне 10 години. Всичко е задвижено, уж 8%, аз мисля, че са поне 10%, ако не и повече, които са във военно-промишления комплекс. От брутния вътрешен продукт. Да. Тоест, те сериозно са увеличили средствата. Да. И този това път... тегли и цялата промишленост на Русия. Точно така. И всъщност военно-промишления комплекс там дърпа икономиката, създава работни места и печалбите от него влизат в държавата. Докато на Запад там е по-сложничко. Там се взимат държавни, обществени средства, дават се на уш на Украина, те не стигат до Украина, а военно-промишления комплекс си получава поръчките. Да, голяма част от средствата остават на територията на Съединените американски щати, защото те са най-големият донор на Украина. Естествено. Естествено. И сега вече тези двамата, Макрон и Шол, ще търсят варианти, евентуално да се намесят с развитие на техния военно-промишлен комплекс. Не виждам, как да кажа, перспективи за някакво споразумение за спиране на огъня поне до края на лятото и там вече ще стане ясно дали нещата ще се решат преди или след американските избори. Да, това щях да ви попитам. Всички явно ще чакат, дябали да има някаква евентуална промяна, но аз мисля, че и европейските избори ще избистрят малко обстановката. Евроизборите имам предвид, защото не зная дали при тези избори, ако има промяна в състава на Европейския парламент, дали няма да се стигне до промяна на лидерството, което в момента е в Брюксел, по начин, който да отрезви малко тази политика, за да ни се дават оценки такива, че в безтегловност Брюксел, например. Не, цитирам чужди източници, не съм моите. Аз съм скептик по отношение на европейските избори и въобще на Европейския парламент, тъй като там има много силно укрепена бюрократична машина. Там има една бюрокрация и ще ги пуснат нашите
и от Възраждане ли ще бъдат, които да говорят, да критикуват. И ефект няма да има. Ефект няма да има. Ефект няма да има. Те са достатъчно големи партиите, които за да тушират такива... Точно така. Няма. Ръбовете ще бъдат изглаждани. Той затова е и създаден Европейски парламент. Което е неговите решения и те са препоръчителни. В такъв случай Европа защо... И визирам играчите големите в Европа. Защо поставя условията да се изпращат войски и Макрон и някои други така имат избици в това отношение? Примерно Полша, Балтийските страни на територията на Украина да воюват срещу Русия, при положение, че така или иначе би трябвало да са наясно с ситуацията и на терен, и с тази игра, която е между Съединените американски щати и Русия относно Украина, тъй като там наистина битката е, бих казал, даже на живот и смърт. Предвид стратегията на щатите не само за изолация на Русия, но включително и смяната на режима там. Да, на живот и смърт ще е, ако има ядрено оръжие. Ако има употреба, тогава действително много трудно ще се овладее конфликта. Що се отнася до Полша, до Балтийските страни, до Румъния? Ми те живеят с мисълта, че Русия не може да погълне Украина. И не би желала. Но пък тя не желая и силна Украина. Тъй, че те седят на масата и всеки гледа да откъсне некое парче за себе си. На Русия трябва тази буферна зона заради нейната сигурност. Значи, по това ден и не няма. Да. Там цялото нещо ще бъде в буферната. Но общо взето е голямо нещо. Защото, съгласете се, и пълната победа на Русия означава една разрушена Украина, която ще трябва да се оправя. Там населението ще трябва да има образование, медицинско, медицина, сгради, работа. Това нещо... Това са огромни средства. Огромни средства. И една от причините, според мен, е за липсата на блицкриг от руска страна, е именно тази. Да се достигне до едно състояние, в което да се вземат, както те казват, изконните си руски територии, което е с рускоязичното население. Останалото вече ще бъде буфер, която трябва да бъде една неутрална Украина. Т.е. всичките тези искания или щения, както казваме, на Зеленски за членство в НАТО и да може да предизвиква участие на НАТО на територията на Украина срещу Русия, няма да могат да бъдат преглътнати и осъществени от англосаксонския свят. Точно предвид, че на никой не му се воюва пряко с Русия. Каквото и друго да се говори. Значи, тук само бих искал да спомена, че член 5 се задейства, когато една държава е нападната. Тоест, застрашена е сигурността на населението и териториалните й граници. Член 5 не третира въпроса, ако тя нападне друга държава. Затова ли се изключват тези двустранни споразумения между Украина и европейските страни? Които фактически, каква тези споразумения за 10-годишно сътрудничество в сферата на сигурността. Но това е тънкия момент. Защото ако една страна, и тук нашия президент е прав, и не съвсем прав. Защото ако една страна, да кажем Полша, нападне Русия, това автоматически не включва НАТО. Или, примерно, Беларус реши да нападне. Или, разбира се. Да. Значи,
от тая гледна точка, или пък Естония. Естония вече е решила, че ще праща войски. Само, че те имат 5000 души. Но се бъркат в събитията в Грузия. Да. Мен ми е много смешно, като нашите евроатлантици дават за пример Естония. Естония е по-малко от София. Били въвели електроника, били въвели иновации, организация висока и така нататък. Вярно. Това е верно. И част от министрите са им с чуждо гражданство. Да, те всичките. Да. Всичките, то, нали, и у нас сега е битката. Приеха го този. Да. И у нас сега ще... Конституцията, освен ако Конституционния съд не ги... И сега чакаме. Да. България е в очакване. В очакване и това очакване... Да не стане като на Годо. Да. Не, няма да не стане като на Годо, не. Но да не стане като по времето на най-успешния български монарх. Фердинанд, когато не отдавна тук му докараха... Вчера. Да, докараха. Където, нали, благодарение на неговата мегаломания и егоцентризъм, две национални катастрофи. Ей, не бива да се отрича и вината на самото правителство или желанието за реванш, което било водещо. Желанието за реванш той нарежда. Негова е заповедта. Никой не смее срещу царя да каже нещо. А, имало достатъчно критици. Не, той критици, да, но не изпълнителни, което е. Да не говорим вече за прословутите му сделки, с които и в монархическите среди на Европа е недобре прият. А, имате предвид заемите, които е взимал от Николай II император? Или... А, да. И всъщност влизането, участието на България в Първата световна война, което е, има сериозна съпротива, но той получава заем от Германия и си осигурява рента до края на Втората световна война. Е, не му е много завидна съдбата да изпрати и двамата си синове преди той да си отиде, вижте. Е, вижте, тук вече отиваме към езотерика отиваме малко, нали, дали има връщане или не. Но самия факт, че неговия син не го допуска в България. Но е поддържал връзка с него. Е, но не е позволил да се върне. Не е посмял да го върне в България. Да. Но както и да е, аз имам едно питане. Все пак към, макар и правителство служебно, все пак България република ли? Спор няма по въпрос. България и държавни почести на монарх абдикирал? Не ги разбирам. Плюс това има и нещо друго. Това между прочим, аз съм роден в царство България, се оказа. България била царство до септември 46-та година. До референдума, който се провежда. И всъщност оценката, по мое лично мнение, за цялата кубурска династия дава референдума. Над 90%. От тогава такъв успешен референдум няма. За република. Тъй, че опитите отново да разделяме българското общество... Ето вече е разделено. Ими. Да, разделено е. Все нови и нови. Но... Нали, русофоби, русофили. Сега монархисти, републиканци. Аз не мисля, че монархистите имат някаква роля точно за... Връщането на тленните останки на... Еми, гледайте първа Фердинат. Програма на Българската национална телевизия, ще видите. Да, гледайте и ще видите. Не, медиите отразиха това връщане. Медиите е отделно. И посочиха сериозното присъствие на абсолютно на всички политически сили.
със свои представители в Врана, но това мисля, че е въпрос... Много, но пак казвам, за мен е, оценката за династията е дадена 46-та година. 46-та година, септември месец. С 92%. Може би... И не са комунисти този път. Тогава да, не управлява. И решенията даже се взимат не само от, както вие казахте, комунистите или Съветския съюз, а там оказват роля всъщност и съюзническите сили, като Великобритания, знаете, Франция, които са били съюзници във Втората световна война, имат своята роля, да. И дори за създаването на Народния съд. То не е решение на Москва или на София. Не, нали? Това е известен исторически факт, а от историческите факти... Великите сили. Да, трудно може да се избяга. Вижте, аз уважавам и разбирам семейството, че се старае да осигури човешко, абсолютно човешко всичко. Проблема е, че се използва в такъв аспект. Социален аспект. Не морален. Да, разбирам ви, но за съжаление и времето ни изтече, да. И на втората част. Но аз се надявам, че ще имаме възможности за нови срещи, защото толкова много са събитията и толкова динамични, а те се нуждаят от анализи. Така че ще се считате за поканен и да ни гостувате Благодаря. Отново. Благодаря за поканата.